Здравейте! Наскоро, на 28 август, се навършиха 80 години от смъртта на цар Борис III. Добър повод да поговорим за него. Да, добър повод. Имаме и един интересен текст «Цар Борис III, вечен българофил», който ще ни послужи като, основа за разговора. Точно. Ще видим как този конкретен източник представя личността и наследството му. Той започва точно с годишнината и веднага въвежда едно ключово нещо – прозвището му «Обединител». Да, обединител. Според текста така го е наричал народът. И веднага се задава тонът. Представя го като една от, така да се каже, последните велики фигури в историята ни. Интересно как обяснява тази негова популярност. Не толкова с конкретни политики, колкото с една почти емоционална връзка. Казва се, че е бил обичан, защото самият той обичал и милел за България. Звучи почти като лична характеристика. Точно като взаимност. И за да подкрепи това, текстът споменава, макар и бегло, че по негово време България е била на челно място на картата на Европа в позитивен аспект. Разбира се, това е важно гледната точка на този източник, който разглеждаме. Да, задължително трябва да го уточним. И тази идея за неговата отдаденост, тя някак си се фокусира в един много известен цитат, който текстът също дава. Да, този за списание Тайм от 41-а. Точно. Министрите ми са англофили, генералите германофили, моят народ е русофилски, само аз останах българофил. Как го тълкува този материал? Използва го, за да подчертая точно това. Неговата един вид самотна преданост към българския интерес. Над всички други влияния. Значи посланието, което източникът извежда е: ние сме преди всичко българи. Да, нещо такова. Акцентът е върху българофилството, като единствен, така да се каже, компас. И тази представа за силна връзка с народа, тя се отразява и в описанието на събитията веднага след смъртта му, нали? Споменава се всенародна скръб, погребението в Рилския манастир. Да, но текста не спира до тук. Навлиза и в помрачните събития след 9 септември. Описва как тленните му останки са извадени и според текста унищожени. Да, според твърденията в материала, унищожени от комунистическия режим. Каква мотивация се приписва на тези действия в източника? Представено е като целенасочен опит да се заличи паметта, да се прекъсне нишката, като се унищожи физическият символ. Символ, който новата власт е смятала за несъвместим. Обаче, въпреки този опит за, така да се каже, физическо заличаване, източникът твърди, че паметта всъщност е оцеляла. Как? Чрез един много силен символ – сърцето на царя. Подчертава се, че то е запазено в стъкленица и се намира точно там, в Рилския манастир. Това е мощна метафора всъщност. Да, точно. Тялото може да го няма, но сърцето, същността, духът е останал. И това ни води до финалното послание на текста, предполагам. Именно. Кулминацията е идеята, че цар Борис III е погребан в сърцето на всеки родолюбив българин. Силно казано. Да. Това е метафората, чрез която източникът казва, че истинската памет е над физическите останки, над официалните разкази и че няма сила, която да я извади оттам. Значи да обобщим накратко какво ни казва този текст. Цар Борис III е представен като обединител, движен от любов към България, илюстрирано с известния цитат. И въпреки опитите за заличаване, паметта му е жива, символично съхранена в сърцето на народа. Да, това е есенцията. Издигането му до символ на родолюбие, чиято памет е надживяла опитите за унищожение, според този материал. И като се замисля върху това, което прочетохме, обсъдихме, възниква един въпрос, който е, може би, малко встрани от самия текст. А как всъщност се случва това? Как се съхранява или пък се оспорва паметта за такива сложни фигури, особено когато е имало опити за физическо унищожение? Да, това е добър въпрос. И още нещо, какво всъщност означава за един лидер да бъде определян като българофил в различни исторически епохи, в различни ситуации, които понякога са силно противоречиви? Определено теми за размисъл. Как се променя значението, как се интерпретира паметта? Да, точно. Нещо, върху което всеки може да помисли. Здравейте! Наскоро, на 20